Свалих 8 кг за един месец и се подмладих с 6 години. От един месец започнах да практикувам биохакинг и съответно longevity с цел подмладяване на клетъчно ниво и сваляне на моята биологична възраст и резултата беше феноменален. Без почти никакви усилия, тъй като бях подготвен психически, свалих 8 кг, не преувеличавам, 8 кг за един месец. И това е от 100 кг, бях станал 100 кг, което е причината реално да се замисля вече, че трябва да предприема нещо за здравето си. От 100 кг станах на 92 кг само на първият месец. Така че ако искаш да ти споделя всички мои трикове, тактики, с какво се храня, какви добавки приемам, какви неща правя от типа на навици, за да мога да се подмладявам и съответно да се грижа по-добре за своето тяло, харесай това видео, последвай ме задължително, за да получиш всичко, което ще ти споделя в следващите видеа относно това какво правих през този един месец, с какво се храних, какви добавки приемах, какви навици придобих, за да мога да постигна този резултат. Защото най-важното е не доколко години ще живеем, а какъв ще е живота ни последните 10 години от него. Така че за да имате качествен живот, за да се чувствате добре, дори и на старини, това нещо е изключително важно, защото всички знаем какво се случва, ако качеството на живота ни последните 10-15 години не е окей. Последвайте ме, споделете това видео с ваши приятели и задължително го харесайте. А ако имате някакви въпроси, които искате да ви отговоря в следващите видеа, ги оставете долу в коментарите.